Здравейте, приятели! Днеска ще разглеждам стари книги, които са тук до мене. Ще гледам от коя година са, кой ги е написал и за какво се разказват. Да предлагам да започваме. Първата книга е Принцът и просякът. Така, да видим. Написана е 1978, т.е. вече е на 46 години. Така, да видим тук. И разказва се за тази приказка Принца и просяка. Ето да видите картинка. И още някакви приказки, но това е основната. Добре. Сега следващата. Мечо Пух. Чакайте, Принцът и просяка е написал Марк Твен. Мечо Пух е написан от А. Милан и е написана през 79-та, т.е. една година след Принца и просяка. Така да видим. Да, разказва се за Мечо Пух, доста подробно е. Ето да видите. Чакайте, че е наполовина скъс. Така, картинка и текст. Следващата е Английски народни приказки. Ето я. От 74-та. Добре, тя е малко по-нова. Очевидно разказвам, някои английски народни приказки. Ето да видите картинките. Доста добре е запазена. За вече 40 години. Следващата е Ерик. Не съм много сигурен. Тя е за малко по-възрастни. Написана от Тери Пратчет. Тя е по-нова. 1992. Така. Но тя е интересна. Ето, виждате какви картинки има. И обяснява за тази история. Аз съм се опитвал да я чета, малко ми е трудно да я разбера. И това беше всичко. Чао! До нови срещи и всичко най-добро! Чао! И се абонирайте за канала, това не го забравяйте.